Здравейте хора, днес ще играем Stumble Guys. Абонирайте се за моя канал, поставете лайк и нека да започваме. Така, ще има втора част, ако се абонирате и станаме 231 абоната. Така, избрах си пожарникара, така че нека да започваме. Не знам какво ще ни се падне, но в някой губа, защото Макс. Те не се трони, буквално всички ме бутат. Така, хайде да започваме. Ой, така, какво ли ще ни се падне? Ей, това много го обичам с бусовете, те са много лесни. Айде, само това да ми се падне. Не, това не съм го играла. Играла съм го обърках се. Буквално аз не ги знам всичките те. Бе, аз мога и да ги знам, ама не. Хора, просто не. Бе, хора, буквално това. Ох! Това. Не. Ох. Става. Айде. Получава се, хора, получава се. Не. Защо? Не, само да не пада. Не, хора. Аз трябва да се върта така, защото той идва от това. Да, разбрах. Добре. Да. Само да не падам. Добре, супер. Пак същото, само че на обратната страна. Много тъпо, защото сега ми е много по-трудно. Ще трябва да вървим на там, така ли? Да, добре. Ох! Възможно най-натам да вървим, за да се получи, нали? Не искам да става четвърста, няма и как да се раде. Има да е, ама сега не сме закъснели. Хора! Май ще стане проблема. Финала. Хора, успяхме. Да, хайде, да гледаме другите. Буквално нещо се хвърлят. Ние сега гледаме някакъв, не знам как се нарича, той е синичкия. Ма той буквално се хвърля, какво се хвърля той лудя? Не, ма той. Хора, всички тук са малко щурички. Така че чакаме ги. Добре, станахме 16 и започваме другата игра. Чакайте, хора. Мале, падайте. Yes. Така. Хора, буквално искам да ми се паднат тези бушчетата. Добре, буквално всички изпадаха и опитваха да падат. Това ми е любимото. Това ми е любимото и бушчета също. Бушчетата се тая. Така, само искам възможно да се кача. Хайде, по-бързо. Не, защо? Те вече ме затрудняват. Yes. Аз минавам отдолу, просто така ми идва. Добре. Не, добре, супер. Yes. Само да не станат 8. Защо падах? Не, хора, все още няма никой. Има, вече има. Има и втори. Точно има да. Хора, стават голямо бърни. Не, хора, ще загубя в този рун, така че няма какво да се опитвам. Няма да се предам. Аз ще загубя. Ясно ми е. Да. Не се ще стане съм. Не можах. Добре, за сега добре. Минах някои рундове, но ще имаме още. Така, аз умрях. Добре. Хора, както виждате, не се справих в тази игра. Тя ми е любима, но... тази съм я играла. Когато нямах
когато нямах тази игра, не знаех каква е тази игра, не знаех как се играе, обаче един приятел ми обясни как се играе. И така, аз вече знам как се играе. Добре, сега имаме някакви неща. Добре, хора, нещо стана, току-що и аз не разбрах какво стана. Добре, така не ни трябва. Така, не може да го вземем. Искам това, но яко. Добре, нека да отидем. Боже. Добре, да сега така. Това е яко, добре. Те още не са се отворили. Това е яко, добре. Сега не искам да ги играм. Добре, хора, не съм играл доста време. Даже аз преди малко си го инсталирах. В смисъл, вчера си го инсталирах и нещо ми се бъгне, трябваше пак да го преинсталирам, се казва май. Така че да, нека да започваме. Така, вървим си. Добре, вървим си. Хайде, то стана 32, вече 40 няколко. Хайде, те бушчета. То лавата има две, много гадно, буквално. Искам тези бушчета. Хайде, разбързайте се. С кенгурото бяха. Но, боже. Не, бяхме много близо. Чакайте, хора, че нещо стана. Тук ще скачаме само на батути, явно, като гледам. Не, защо паднах? Някой ме избута явно. Не знам, не съм видяла. Стана гадно. Добре. Не, все още, щом са 16, ще стане трудно. Всички са на там, само аз съм тук. Ха-ха, маха. И махалата тук. Айде. Това е много гадно. Искам да се махнат вече. Добре. Не! Хора, станаха 16, беше много късно. Хора, буквално много тъпа тази игра. Не, смисъл, че този рунд, който сега играхме, е много гаден и тъп. Пак ли това? Пак ще победа. Нека започваме. Хайде! Къде съм аз? Добре. Добре, хора, започваме от начало. Така. Добре. Не ми трябва така. Трябва да отидем докато си. Момиченцето е сладичко. Моля, те са много яки. Така, от тези тая ми е сладичка, ще я взема нея. Така, хайде. Ла. Искам тези бушчета вече да ни се паднат. Не! Yes.
Не. Добре, не умрях. Но, добре, за малко да ме вкара там. Не, само да не умирам. Стана това, което не исках да става. Добре, не сме 16, това е добре. Но сме 8, сега ако трябваше да сме само 8, щях да загуба. Боже хора. О, не, ставаме 16, ще станем 16 и ще ставаме. Да. Не, хора! Мале хора, само моля ви се, поставете лайк на това видео, се абонирайте. Това е много бързо. Yes. Айде! Добре, загазихме за малко. Точно на 15-ката. На второто имах късмет. Добре. Мале, колко разлистично песничка има. Ох, искам тези бушчета вече. Ако някой не знае какво е една игра, това с бушчетата. Тя така се движат ни бушчета и трябва да се стъпваш. Та игра хич не я разбрах. Ако някой знае как се играе, пишете в коментарите. Ма какво се прави тук буквално? И аз не знам. Тук май трябва да се вдигат. Добре, разбрах го. Да, той показват къде трябва да стъпиш. Да. Добре, разбрах го или не съм го разбрала и аз не знам. Добре. Хоп. Една стотинка струва, добре. Добре, сега ще играем. Но по-различна игра. Хора, с тези розови слушалки моите. Направо, тук ми се местят насам натам. Айде вече бушчетата да се падат. Не. Това вече го разбрах, ще ми е лесно. 3, 2, 1, започваме. Но, защо? Боже, хора, това не е лесно. Това изглежда много лесно, буквално, това не е. Който не знае какво е Stumble Guys, това е една игра, където играеш различни игри, той ти се пада леп, трябва да събираш човечета, трябва да минеш през много препятствия и да стигнеш до финала. Да, това е нормална игра. Хайде бушчета да се падат или те няма никога да се паднат. Боже. Това не съм го играла, но добре, ще го играем. И защо аз съм от най-задните? Аз не знам. Сигурно за да не стигна до финала, но ще стигна. Благодаря, че ме изстреля. Това всъщност много помага. Така, добре, че се ударите. Това сега, ако ме отнесе така. Добре. Айде, бе, стига. Те топки буквално писате, бе. Айде на финала. И айде, на финала сме. Това беше лесно. Добре, те останаха и да. Добре, доволна съм от резултата ни.
Добре, хайде да се палят вече те бушчета, че направо не знам какво ще стане. Пак ли? Добре, ще го изиграем. Още 3 игри и свършва видеото. Yes! Това е лесно. Не, айде да. Ще мина през долу, защото ми е много лесно. Ох. Така, благодаря, че ме изстрелахте. Ма нямаше нужда. Добре. Става работата. Още 4 и... Стават 8. Не, хора. Ще загубиме със сигурност. Още един. Да, хора, знаех си. Когато има 8 е много гаден. Но защото не може много да идат. Така, добре. Пак не се справихме, но пак съм доволна от себе си. Бяхме на финала почти. Искаме това кенгуру да се пада. Стига те! Добре, след тази игра още една и свършва видеото. Ако искате да получа още такива, ако правя такива още видеа, трябва да ставим 301 абоната. Добре, хора, последната игра ще започва сега. Добре. Какво е това? Нямаме толкова. Добре. Не искам. Добре. Има такива. Има много яки игри. Добре, хайде да започваме. Чакайте да видим само тук. Добре. Добре. Започваме. Зарежда се. Боже, това кенгуру трябва да ни се падне. Не. Добре. Юху! Не. Добре, не успях. Това е супер, че не успяхме. Да, хора, супер, че не успяхме. Направо топ. Благодаря за помощта. Така. Уху! Не. Ох. Не, защо се удари? Не искам да се удрям хич. Не, станаха 16. Миналия рунд победихме. Хора, за съжаление, отпадаме от играта. Това беше финалното.
И ако ви е харесало видеото, поставете лайк и се абонирайте за моя канал. И повтарям, ще има ново предаване, което ще разберете как се казва. Няма да ви издавам. Тайна е. Ще разпитвам различни въпроси и да. Ако искате да го гледате, отивайте в моя YouTube канал. Ще го снимаме тези дни, но другата почивка, защото ще имаме 30 дни ваканция и тогава ще имаме много време. Така че, да, очаквайте. И ми хора, това беше от мен. Ако ви харесва, поставете лайк и се абонирайте за моя канал. И ако станем 301 абонати, ще има втора част на Gumball Guys. Така. Чао, обичам ви!